спрете! Тишина! Сега тук ще дойде един съвсем по-най-тъжен чичко. И ние трябва да го развеселим. Много, много трябва да го развеселим. Точно така. Днес той има рожден ден и ние трябва да изпълним всяко негово желание. Много, много трябва да го развеселим. Чичкото идва! Квартира, топък един ужас, топък една ужас. Гледай сега, тая пуста врата, топък една врата, топък една... Ох, ай! Тих, че, ау, уф! Цига! Рожден ден, трън, рожден ден, топък един рожден ден, топък едно чудо голямо, всяка година все едно и също. До тук ми дойде, ами, какво да направя сега? Не искам пък да живе, гледайте, топък един кин, топък една къща, топък една... Ужас, студено! Е, какви глупости правя? Ами да, сядам си и не мога въобще, нищо не искам да разсъждавам и да... Днес имам рожден ден. Рожден ден, дран, топък един ден, топък голямо чудо. Е, да, ама другите ще получат подаръци. Подаръци, дран, подаръци. Те пак магазините са пълни с подаръци. Когато си поиска, мога да си направя какъвто си подарък иска. Е, да, ама... Топа, какъв подарък може да получи един чичко? Влакче. Влакче, ужас, влакче. Тутов. Бърде влак, сръгла, тофе, добро, гахма. Уфа, как пък не. Книжка с картинки. Книжка с картинки. Книжка с картинки. Вятърна мелничка. Ех, вятърна мелничка. Да, вятърна мелничка. Ужас, вятърна мелничка. А пък не. То пък поне да имаше с някого да си поприказвам. А то пък и за какво ли да си приказвам? Не, добре би било някой да ми зададе въпрос и аз да му отговоря, ама няма. Няма, ама има. Питам, защо пощенските марки не пият бира? Питам, защо чекмеджетата имат маси? Питам, защо востаците имат котки? Питам, защо облаците не пишат писма? Питам, защо милизма имат чорапите? Коя е столицата на Могадишо? Отговори, де. Четвъртък. Чакай, бе. Тук има някой... Тука няма никой. Ох, добре, че няма никой. Чакай, как така няма никой, след като някой казва, че тука няма никой, значи тука има някой, който казва, че няма никой, следователно тука има някой. Чакай. Аз май полудявам. Причуват ми се някакви странни гласове. Ми да, аз съм луд. Не, аз съм болен. Болен съм. Ето, получих сърцебиене. Имам температура. Болен съм. Горещо ми е. Много ми е горещо. Някой отвори прозореца. Чакай. Или аз съм луд, или тук има някой, или вятър е отворил прозореца. Аз не съм луд, тук няма никой, значи вятър е отворил прозореца. Аз ще... Прозорец. Ох, пак ми стана горещо. Някой там отвори прозореца. Ще го закова. Чук. Мерси. Пепперони. А сега да го видя как ще се отвори. Тук става нещо. Лошо ми е. Вода! Кой ми даде сега тая вода? Ох, аз съм луд. Кой си ти, дето ме правиш на маймуна тук? Бля. Радио София, програма Хоризонт. Бъд!
Щупих си вазата. Най-хубавата ваза. Искам си вазата. Да-ба-ба-ба. Да-ба-ба-ба. Вазата. Здрава. Моята ваза. Кой си ти, дето ме разиграваш тук? Някой, който изпълнява твоите желания. Да, ама аз нямам никакви желания. Напротив, на теб ти се слуша приказка. Какво? Приказка? Приказките са празни измислици, дивоти и глупости и аз въобще не ги обичам. Така ли? Да. Абалаба, да, абалаба. И стига с тия глупави абалаба. Искам приказка. Имало едно време едно момиченце, което се наричало жълтата шапчица. Наричало се червената шапчица. Майка извикала и казала, слушай, синя шапчице. Извинявайте, че се намествам, обаче казала, слушай, червена шапчице. Точно така, слушай, зелена шапчице. Отиди при леля си мамулка в гората и занеси тази обелка от картоф. Каква обелка от картоф? Върви при баба си в гората да й занесеш тази пшеничена питка. Ами аз нали това казвам? Иди в гората при баба си да й занесеш тази пшеничена подметка. Как подметка? Питка да занесеш? Тогава момиченцето отишло в гората и срещнало един жираф. Ха, жираф. Срещнал един, влък срещнал. Влък срещнал. И вълкът е попитал. Колко прави 6-8? 54. Не, 48. Не, 12. Не, 17. Стига с тия глупости. Глупости. Не е така приказката. Как беше тая пуста приказка? Значи, имало едно време един черномен вълк, който отишъл, хванал на баба и запратил на кошница в главата. Не е така приказката. Как беше тая пуста приказка? Да. Значи, имало едно време една червена шапчица. Ох, така беше. Веднъж майка извикала, засукала мустаци и казала, вземи тази пшенична питка и я занеси на баба си, която е много болна горката. Червената шапчица взела пшеничната питка, сложила в кошничката и тръгнала през гората. Вървяла. Цветенце. Почнала да бере цветенца. Брала цветенца. Знаеш, тая пуста гора, зад един огромен дук. Изкочил един страшен вълк, който казал какви глупости приказвам. Аз разказвам приказка. Много хубаво разказваш. Кой си ти? Къде си се скрил? Аз съм принц Крешко, владетел на Северния полюс. И съм се скрил в хладилника. Какво? Моя хладилник? Ха-ха-ха-ха. Моя хладилник няма нищо. Божи комерцианци, помощ. Ха, глупости. Сторило ми се. Моя хладилник няма нищо, освен швепс. Ето. Go.